Окончателно. Христо Бисеров няма да бъде разследван за пране на пари. Прокуратурата прекратява досъдебното производство, което се водеше срещу него и доведения му син. Изтекал е срокът, даден от съда, за събиране на доказателства. Разследването започна през 2013 година и изненадващо тогава Бисеров се раздели с всичките си постове. Беше заподозрян за незаконни преводи към доведения му син от швейцарски в македонски сметки. Въпреки молбите за правна помощ от Швейцария, страната така и не разкри банковата тайна и разследващите не са установили нито происход на парите, нито как са получавани, съобщават от прокуратурата.